Денят иде, а ум, махар бену аба, милосърдието, начало бе словото. Музика от учителя.
Христос иде сега да посети човешките умове и сърца. Той ще срути всички затвори, ще заличи всички лъжливи учения, всичко онова, което разрушава човешкият ум и сърце, което всява смут и безначалие, което сковава човешкия живот. Той е живия Христос, който внася живот, светлина и свобода за всички души, който повдига и събужда от тях любов към всичко. Следват още 4 песни. Благослави, Духът Божий, запали се огънят, Киямет Зено.
you.